Здравейте, ние сме геймерите БГ! Днес сме тримата геймери. И така, аз днес ще снимам, но не знам онлайн ли ще игра. Да, онлайн. Мисля, че ще бъдем в сървъра на Георгия, кой е як. Мите, не знам защо ти е така. Защо заради колко? Добре, аз чакам Георгия да се включи. Ще снимаме в сървъра на Митко. О, добре, тогава без това. Хора? Не, нищо. Или в мой Добре, сървър? в мой сървър. Чакай, не в мой, защото Не, в мой. Не, аз така не мога, човек, да си сложа такос. Не мога да си сложа. Добре, хора, Гошина изнервя нещо. Да. Ами, Добре, в кой? Хора, в кой ще излезем? Аре, в Митко. хубаво. Имам много як текстчър, пак стеглих си го, виж. Добре, тук да сложи ли нещо, хора? Не. Селари, не, това е много яко. Добре, епик ще в някакво такова. Има тук така пещера, така че е яко. Искам да отя за малко да Георги за текста. Черпака да Текстчър видя. пака. Добре, хора, зареждаме Word. Да. Хора, ще снимаме най-накрая, Митко. И е готов. Да, аз влизам. И аз. На мен много бързо ми се зарежда. Човек, да, това и аз го имам, много е тъпо, не виж. Хора, сега ще му е много гадно на Георги тук нещо, ще му са лаги. Не, няма лаги, ама ще е много гаден. Да, ама текст черпака на Гошо ще е много гаден. Това е скин на дете, аз ще го избрах на Deadpool, това е предишния ми скин. Това беше Гошо ще имаш много гаден текст черпак. Имал съм го този. Добре, Радо. Сега, какво ще правим? Не знам. Ами, нека да започнем с копането на дърво. Добре. Между другото, тук е много яко. Но е. Ма Гошото още не е влязъл, брат. Гъци. Гати бавния и тъп текст черпак. Еми сигурно е забивал текстчър пак. А между другото всички текстчър пак, когато се изтеглят, забива много. Аре бе, хора. Да, зато и на мен не ми забива. Опа, фък. Стървах стела. Няма нищо. Добре, че... А пък още му зарежда, хора. От текстчър пак е, бе. Не може от моят тел. Може. Да, бе. Брат, Не ми е забивал. за рум ли ще събираме или... Да. Добре, ари ще правим рум. Само, че... Готов. Тук трябва крафтна малко работи. Кръвни 2 брадви. Или 3, не знам. Идваме сега. Защото Гош не може да влезе нещо. Сляза. Хора, Кръвни 3. добре. За мен. Да, ето, вижте какъв тъп текст черпак има. Не, готини, бе. Нищо. И какво му е якото? Погледни си тревата. Яка, бе. Брат, виж му текст черпак. Много е тъп. Нали? И му е беше Хора, същия. готово добре, че се го направихме изправи. 3 брадви. О, ай, да, бе. Сам, че... Чай. Къде сте? Еми, аз съм тук и Гошо. Георги, ти включи ли са най-после? Бе, Гошо, ти къде падна, бе? Качвам се тук. Ми за какво Аре, бе, скочи? Гоша, иди. Аз ще бъда с този текстчър пак, защото ма кефи, май. Чек, Вече имаме брадви, ще правим за рум, ще събираме. Чакайте. Да се кача. ето ти, той. Чакайте да се кача. Къде е хвърли, бе? Ето. И аз имам 4 такова. Текстчър пак, ама кефи малко. Мен изобщо не ма кефи текст Мен черпак. също. Аз зато и никога не се слагам. И- Много са тъпи. И хора, тая кирка не дейте по-добре да си я теглите, освен ако не искате модове или такива неща. Изтеглите се, Добре да изтеглите се, ама може да сбъркате някой... идвате. Може да сбъркате мод с текст черпак и да ви бъгне като е Аз си този там. изтрия този текстчър пак. Не можеш да ги триеш. Може. Аз се опитах, не мога. Радо, покажи моя скин. Мите как са 3? Те. От кирката. Кирката са 3. Да. Че как на Радо и го изтри от сетингс, бе? Не ми го изтрил там, аз просто си пуснах друг текст черпак, аз имам няколко. Аз си пусна на... Но ти като имаш един, не можеш да го смениш. Еми да. Много е. О, такъв е този, бе. Радо, какво ще правим сега? Чай правя дъски. Радо, покажи моя скин. Аре, аз се сложа... Ами не мога. Как сте, хора? Не мога. Добре. Гошо, ти какво правиш, бе? Не мога да се сложа текстчър пака. Ама то... Ти си с него, май. Добре, хора, не знам защо. Карайте те е яко. Яко ли ти е? Да, бе, яко е. Аз бях със Виж същия. колко яки брат. Виж каква яка брат, бе. И с гладен. Много яка брат, бе, с Много гладена. тъпата брадва, брат. Много Я видя как я държиш, искам да видя какво държиш.
Брадво? Е, нормална брадва, но при него ще му е тъй. Защото е с тикчер пака. О, вижте какво странно дърво. Къде? Ей, там. Брат, аре да чупим. Елате след мен. Чакай, идваме сега. И як се. Хора, ако сте виждали такова, ми пишете. Какво? В коментарите, много е странно. Някой ви... нали? Има дървета с 4, таки с 4. Много огромни вареди. Добре, хора, отгоре има някакви си сливи или не знам какво е това. Няма сливи в Не, Майнкрафт. да бе, знам, ама има нещо отгоре, виж. Най-отгоре на листата. Вижте, ще направя паркур. О, успях! И аз... Успях, че... Явя паркур. Удари са. Видяхте. Успях. Вижте паркур. Ви са удари. Чекай, чакаш не. No top world. Не, да бе, защото не е твой. Не осъзнавате ли, Ще накараш да влизаме в боите. осъзнавате ли, че сме на остров? Чек, сега ще направим малко PvP с Гошо. И ще бием Гошо, PvP-то. О, не! Yes! Сега са дисконект, не знам. Защото са много гадни. Аз няма да играя при вас. Yes! Майка, как го килнах. Аз излизам. Mortal Kombat left the game. Опа, сори. Страхова. Сори, че... Сте гадни. Че също ме страхува. Да, бе. Гадни сте. Що ме убивате? Аз какво съм ви направил? Не може ли малко PvP? Не може. Гошо, Ви ако... сте тупи. И ти. Да, бе. Моите сървъри са по-яки. Гошо, ако влезеш при нас... И твоите. Да, бе. Моите поне са по-яки. от Да, бе. Къще ли ще се търсим? Какво ще правим? накараш да влизаме в твоите. да. Гошо. Кой влиза? Да кажи му, Ран. Еми да, той каза да влизаме в неговите и каза, че са яки. И твоите казват, че са яки. Защото са си моите. Те са си моите. А, да, бе, да. Ами да направим един малък клум. Няма. О, аре да направим лодка и аз да карам пак като... Вижте О, много тъпи. ми човек, аз... Много тъп сървър. О, твоите са Survival Island. Не. Аре, чай, да. Да, бе, да, ти не можеш Survival Island да играеш тука. Мога. Ще играя. Чакай, тук опада ми трябва. Добре, брат, за какво не мога да направя лодка? А, да, трябваше да крафтна и лопата. Трябват ми още няколко дървета. Дай ми някакви обработени дървета. А, не, всъщност аз ще крафтна спокойно. Ами аз тръгвам. Също ще изчакам. Чакай. Тук що направиха? Вземи в крафтинг тейбъла. Не мога, аз съм в лодката. Аре, бе, аз направих лодка. Та се моята. Еми, Та сега си я направих. и аз също направих. Ето ти я. Ама не трябва ли аз да карам? О, join да... Ама ние сме в една лодка. Не в две разли... Ние сме в две лодки. Да, ама къде е Mortal Kombat? Да пътуваме. Ами, Георги, ти се качи в моята молета. Добре се кача, ако не ме убивате. Аз няма да те убивам. Човек къде е? О, ето го. Ако ми дадеш дърво. Ами нямам. Не, всъщност ще ти го оставя и тук. Гошо, аз имам с лодката да те взема, ако искаш. Ама чекай, идвай. Аз съм до това. Ще бак заради него не ми зарежда бързо. Еми да, нали ти казах, ама не можеш да го махнеш, трябва да си изтеглиш други, за да го махнеш. Ма другите са абсолютно същите. Аз знам как се маха от кирката нещо. Аз успях да си го махна, ама не знам. Аз не мога. Ами ще ми зарежда 5 дни. Защото тъпи текстчър пак. Георги, аз те видях. Да, и аз го виждам, аз съм на това. Аз Изчакване. ще отида при него. Тън, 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 тън. Ми заби май. Спринт. Тън, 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 тън. Дун. Тън, тън, тън. Георги, аз те чакам, ще найде. Чакаме те тука. Няма го. Аз като ти го виждам. Аре, не ти трябва да ръбо. Да, бе. Скоро си направи материали. И за път аз имам 52, 24 и 2 пръчки. Да, окей, бе. То беше един стак, ама си направих малко пръчки. такова. Георги ще влиза в моята лодка. Да, наистина. Ми, добре, няма значение. Сега идвам. Бил тераринг. Добре, хора, клипът стана вече 10 минути. Добре. 10 минути и 48 секунди. Да, аз мислех, че е 10. Готово, влиза. Добре, хора, той влезе. Идвай.
Аз съм ей тук на брега. Ей, тук съм аз. Съм трофейса. Първо Радо да ми даде дърво. Радо, дай ми дърво. Ами ако влезеш в моята лодка. Аре, бе, стига. Без подкупване. Тогава нямаш дърво. Тогава ще вляза в Митко. И без това дърво е общо за общ рум. Ни борт. Не мога, човек, много ми е трудно, брат, излез на сушата. Как така? Не мога да изляза на сушата. Ай, борт. Чекай, че... Ов, чакай. О, брат! Абе, излез! Отиди на брега, бе! Абе, вижте, че едно как, бе? Отиди на брега. Ето. Аре, че На къде отива ми? Качи ли са? Да. Гаскам! Ма на къде, бе? Следвай ги, кралят на геймерите. И ще разбереш. Ти знаеш колко са? Ари, бе, хора, не отивайте на някъде. Е така. Да, знам и аз. Ари, бе, само са въртити. Не са. Оф, Мите, не можеш да караш, дай да карам. Мога. Няма. Аз карам по-добър от тебе. Да, бе, аз карам много по-яко. Ми да за какво се блъскаш? И се въртиш? О, Гоша влез в моята. Окей. Аз мога да карам. И аз мога. Само че сега... Чакай, Радо, чакай, ма. Ето на това съм. Сега не Само мога че да сега вляза. се гави за това. Ето, чакай, борт. Видях го. Ето, не успях. Подкариха много яко. Чакай. Успя ли? Готово, да. Чао, паци! Не ми е добре, чао. Овари ще следва Митко. Аз съм спокоен. Виж ма пирата, дето ти си пътува в лодката и гледа напреде. О, виж какъв красив залез. О, да. Много е грозен. Не, но... Овари, спри се за малко, бе, Мите, как да те намеря са? Георги не иска да е в моята лодка. Ето, Мите, видях те, спри да вървиш. Спрял. Мам, настигаме го, Радо, и ще ми дадеш ли дърво? Ми чакай малко само да отидем някъде, където ходим. Ми те качих с твоите... О, пахнах! Пахнах! Бягай! Да. Аре, бе, много сте гадни! Да, Аз те чакам, аз те чакам. Да, и аз съм тук всъщност. Аз те чакам. Ми не мога сега да дойда. Ще се забавя за... Еми, аз идвам, не знам, ако... Чай. Борт. Ама стой в моята, ме. Еми, защото той не... Защото ти не си там. Добре, ари ще се карам на брега са. Закарай ма, искам да ми дадеш дърво. Не. Аре, бе. И без той дървото е общо. Аз нямам дърво. Лейвборд. Чакай, махни се от лодката ми, искам да се я взема. Искам да щупя борда. Не можеш. Мога. Нямаш кирка. Не е вярно, че не ми траки. Къде е борда, бе? Ама не можеш да щупиш с ръка. Може. Не може. Може. Качи за моя бур. Миня. Ами ако щеш. А за какво? Радо, ще ми дадеш ли дърво? Човек, бъдна ми. Няма да сме в твоите сървъри. Вече. Моите са яки. Ов да вляза ли в Намитко сервер, защото съм с Намитко телефон. Да. Не, аре да влезем в някой друг сървър. Не, ами Той ще е в твоя. На пресървър. Не, на Радоше. Аре, дай. Ама защо я ви решавате? Еми това е Намитко се едно сървър, аз на него му го създам. Survival. Survival. На креатив. Peaceful. Чакай. На креатив. На креатив. Не ви брат, пояквата й. Доцелами. Ой, тъпост чит. Оф, хора, може да бием дракона, ама някой трябва да влезе от кирката. Аз съм фален. Аз ще вляза. Ми те влез от кирката и ще бием дракона. Ще ви дам всички яки. Аз ще вляза, може ли аз? Не. Ми аз решавам. Не хора, всички елати тука. Митко ще влезе от кирката и ще бъдем пак на животи, ама той ще създаде, той ще читни. И ще бием дракона, хора. Отивам до туалетната. Ще читним. Седно. Стила съм чом. Хора, някой път забравям, че снимаме и много гадно говорим. Сори. Вие може би вече сте го забелязали. И че играят така, както виждате, не играем много тъй за... Хора, може би това ще е този епизод. Не, няма да е това, ще има още малко, ама... Добре, нека. Ще убием дракона, ама няма да ги енчантваме нещата, защото много бързо се убият тъй. Аз съм такъв. Добре, хора, Абе, мите, че ние такива неща за портал и създай портал. Направо ти го създай. Не ми давай. Нищо не ми дай още. Гоша, нали аз ще да влизам? Искам и аз.
Да читвам, аз го имам и аз читвам. Радо, излез от сервера. Защо? Защото само ти трябва да читваш. Да. Искам и аз да читвам. За какво ти е да читваш, как не знаеш как? Не знам. Да, не знаеш. Какъв е сервер? Някакъв на survival. Не мога да вляза. Не го намирам. Ето го. Айде. Okay. Перкури Power. Аз как си имам си. Ми, човек, и аз искам. Защо, Георги? Къде те? Аз няма да дам. Еми, добре, Аз Георги ще ще ми дам. даде. Аз ще му дам. Мен не ми е проблем, аз ще му дам. Нали? Еми, да таскирка и аз имам, ако искам, може да си взема таблета. Защо не можеш да влиш? Аз влизам. А не, Ти къде си? Влизам. Локейшн Къде си? сервер. Локейшн сервер. Къде? Ето е, тук съм. Къде си, бе? Ов, човек не му става. Става ми. А да, бе, да. Търси ми урон. Ма виж, няма ти го намери. Ми добре, значи сайп сел. Да пробвам ли пак? Ми те, що летиш? Само да те попитам. Виж! Не летя. Това е някакъв въгнат. От блока е, сигурно още е на блока. Ми так, дай ми неща, бе. Аз ще дам. Никъде. Радо, аз ще дам. Само да вляза. О, какво стана? Аз ти казах само аз. Няма да читваш. Ще читвам. Аз също си го имам и си имам. Ми те, ти лагиш. Да, не съм лаги. Седиш само тъй като те ударя, мръ. Я пак ме удари. Виж. Като удариш. А, не, чакай, Това е не, от бронята. И това е от урала. Абе, ти не мисля се, че умираш. Хора, Ариф, Абе, знам, че умирам заради бронята, ама просто Добре, много вляза. лагва. Радо, Ариф, мой урал, защото не мога вляза. Чек, сега пък без да съм докосна тела ми върви човека и изобщо не намирам Митко. Аз се дисконектна. Дисконект съм, за да аз искам да вляза и аз. Не дей, бе! Не съм по-умен. Той си бъгна телефона. Не си бъгнах тела. Да, бе, бъгна го. На нещо друго, но... Не, яко е на Майнкрафт. Доскоча ми. Офари Какво е този, бе? Ари в сериозен сървър. PvP арена. А в PvP арената? Не, Митко. Атос? Ари един нормален сървър. С чидване. Да. Само аз. Добре, правя нов. Еми, Не може двама човека от кирката да влязат. Може. Ми бъгва. хора, това беше от нас. Абонирайте се, лайкайте. И чао хора, чао хора, чао.